Добро утро! Това е втори опит да направя това видео, тъй като съм в Евима и току-що влезе една клиентка, която искаше да запише час, но предпочиташе да не си дава телефонния номер, защото не искала да си го дава. Нашата система работи с номера, иначе не можем да запазим часа. И казах, че най-вероятно е по-добре да потърси друго място. Тук салон до салон са, така че... И тя така каза ми, вие така си гоните клиентите. На мен не ми се занимава просто да вода някакви разговори, които са под всякаква критика. Работим с записване на часове и когато записваме часовете, записваме името и телефонният номер, за да може системата да запише часа. Не се обаждаме после на клиентите, не ги издирваме, просто по този начин се записват. В случай да не дойде клиента, също така му се записват пропуснати ползи и следващия път, за да дойде, трябва да ги плати. Това са правилата в Евима. Така че не записах клиентката. Колеги, очаквайте да дойда при вас. Така. Но това видео не го правя за това. Всъщност правя го заради един коментар, който е под моето видео за това как да си пускате дълга и здрава коса. Този коментар гласи така, горе-долу, нали, няма да го цитирам напълно, защото не го чета в момента, но колежке, достатъчно е един път в годината да се постригва косата, така е написала. Стига да си слагате и е написала някаква отвара. Чубрица, карамфили, зюмбюли и така нататък. И една друга госпожа отдолу е писала, нали, може ли рецептата точно как се прави, и тази колежка е написала, ами варите го и после си го слагате на главата. И другата е написала благодаря. Сега, това под мой коментар, да си напише някой колежке, достатъчно е косата да се постригва един път в годината, ако си слагате ето тази отвара. Това е под всякаква критика, защото аз съм против това нещо. Защо? Ей, хора, ние сме 21 век. В момента даже, докато аз го говоря това нещо, в едни големи лаборатории седат едни хора, които правят продукти, които са ароматизирани, които са профилирани, които са нисък клас, висок клас. Вече на пазара има какво ли не за нашите коси. Така. Когато си сложим такива отвари, или газ масоцет, или там лайка, чубрица, карамфил, карандамол и лайнос говна, нали, косата филтрира. Тя филтрира. И когато ходите едни такива хубави, нагримирани и минете покрай някой, той припада, защото мирише. Мирише на, за съжаление, на копачка или на нещо, на чубрица, на манджа, на ядене. Яйцата, ако си слагате на косата, много гадно миришат. Това е природосъобразно, окей? Все едно карамфила, каргамола и лайното не е тук от тези земи, в които живеем, нали? То е природосъобразно. Все едно не е от там, където заряваме италианския букук или там, където Атлантическия океан не е пълен с гадости, изхвърлени от хората, нали? И така. Сега, преди са си слагали такива неща, защото не са имали продукти. Слагали си оцет, за да затвори косама, защото киселинното затваря косама, горния слой. Слагали са си там зехтин, олия, които да подхранват това, което всъщност са готвили. Половината в тигана, половината на косата. Слагали си мая по лицето и така. На днешно време няма смисъл от това нещо. Има всякакви продукти за коса, за скалп, за чувствителен скалп, за скалпа с пърхот, за скалп без пърхот, за бладисана коса. Те са ароматизирани и са направени наистина така, че да действат добре на косама и на скалпа. Стига да си вземете продукт, който е специално за вашия скалп и коса, той със сигурност ще ви действа много добре и ще ароматизира, ще миришете на цветя и рози, а не на чубрица и чесън и каквото сте си сложили там. Против съм тези неща. Против съм на днешно време, когато имаме абсолютно всичко на пазара, да си слагаме вместо в печката това, което да се готви, да си го сложим на косата. Така. После, защо мъжа ми хойка? Еми, сестро, ти смърдиш отдалече на чубрица, карамфили, карандамоли и каквото там си сложила на косата. Ти миришеш на кофти. Стига, бе, хора, бе. Аз не си мия косата, защото да не си я премивам. И ми ходи с мазната коса. Ма тая мазнотия, първо, че мириш.
Второ, това е себум, който запушва тук всякакъв вид пори и така нататък. Това не е добре, не е хигиенично. Все едно не си измил дупето една седмица, бе, хора. Това е до хигиена. Ами като си я миеш всеки ден косата, ще си вземеш шампуан за чувствителен скалп, шампуан за всекидневна употреба, шампуан, който е за... Ще си сложиш после по дължините някаква маска, която да затвори горния слой на коса, но той да седи здрав, блестящ и така нататък. Как може по 10 дена и по колко да не си миете косите? Оставете, че големи жени учат така малките си момиченца. Това не е редно. Не е редно. А другото, което е, сложи си, мамо, кана, че тя не съсипва косата, не си слагай боя. Когато сложат кана малкото момиче на косата си, после тази кана няма махане. Трябва да израсте косата, за да може, като дойде после за бала, да имаме възможността ние фризьорите да махнем каната по някакъв. То ние не я махаме, а по-скоро тя трябва да израсте, за да можем да направим някакви баляжи или нещо на момиченцето за бала. Защото иначе сме с вързани ръце. Каната не позволява ние да правим разни други неща на косата. Не позволява. Защо използвате тези неща, които са били от преди векове, след като на днешно време ние сме облагодетелствани, имаме толкова много неща на пазара, които са наистина хубави за всеки джоб. Има и луксозни, има и... Значи тук ми се случило, идва клиентката. Вени, аз си правих маски. Какви маски си правя? Яйце си слагах такова. Аз си слагам шампан за 100 лева, тя с яйцето ми идва и не мога да отмия това нещо. Не мога да го отмия. То даже ми стана, то мирише. Аз я мия и ми мирише на кофти. И как може такова нещо? И нямате жал за тия вашите мъже, бе, женички. Нямате жал. Ма естествено, че после ще отиде при другата с парфюма, с Гучи, с ароматния, с новата рокля, вие като си правите такива неща и си лепкате по главите, представям си, като не се къпете и не... Това е ужас просто. Аз под всякаква критика. Не съм привърженик на това, което трябва да се сложи в печката, да се слага на косата. Точно сега в това време говоря. Ако беше преди и нямахме такива продукти, може би да. Но сега не съм привърженик на това нещо. Няма как под моя и колега. Какво значи колега? Не всички са колеги мои. Не всички са колеги мои. Особено такива с такова изказване. Не са мои колеги. Да вземе, да прочете и така. Окей, тя като и дойде клиентката, тази колежка, това ли слага на... Чубрица ли слага на косата? Какво и слага? Не. Под всякаква критика. Затова правя това видео. Колеги, приятен ден и спорна работа!